Последите на свети Иван Рилски. Свети Иван Рилски е роден около 876 година в село Скрино. До 25 годишната си възраст е бил пастир. След смъртта на родителите си, той постъпва като послушник в близкия до селото манастир. Смята се, че именно там свети Иван Рилски е получил монашеско пострижение. След като получава религиозно образование и приема монашеството, се оттегля в пещера над манастира, където се отдава на отшелничество, пост и молитви. След 12 години прекарани в пещерата, воден от желанието си за уединение, светецът тръгнал да обикаля, докато най-накрая стигнал до Рилската пустиня. Установил се на върха на една скала в една просторна пещера. Малвата за неговите чудотворни сили стигнала до цар Петър. Той пожелал да се срещне със светеца. Отшелникът отказал срещата, поклонил се от разстояние, приял поднесените плодове, но отказал златото. След време поставя основите на най-големия български манастир – Рилският. Негов пръв игумен бил свети Иван Рилски. Община Бобошево ви очаква. Открийте етнографското, историческото и природно наследство на община Бобошево.